също съм работила в магазин за мъжка мода. Много е готино, когато влезе един мъж и разчита на твоя вкус, да му помогнеш да избере панталон, риза, вратовръзка, особено когато е за сватба. Тогава не трябва да правиш компромиси. Така е, Яни е експерт в храна и здраве и днес съм с нея. Просто ще говорим как да се обличат по-пишните дами. По-пишните дами не трябва да се притесняват и трябва смело да се предизвикат, да облекат нещо по тях, защото по този начин те ще изглеждат много по-добре. Това, че една дама е пишна, не означава, че тя е грозна. Напротив, тя има своята красота и изглежда невероятно. Стига да са съчетани, нали, нейните дрехи, бижута, обувки и чанти, ще изглежда наистина по невероятен и красив начин. А какво би препоръчала, освен този майндсет, който трябва да има? Напоследък гледам, че повечето пишни дами носят широки дрехи, които ги правят още по-големи и не им стоят красиво. Така че моят съвет към дамите е наистина да облекат нещо по тях и да не наблягат на черното, защото има и цветни дрехи, които пак ще стоят много красиво на една такава пишна дама и тя ще изглежда невероятно красива. Другия съвет ми е, когато сутрин дамата стане, да се погледне в огледалото и да види колко е красива, защото всяка една жена има чар и трябва да има самочувствие.